Като ни се налага. Така, добре. Ще запишат. Да, налага се да запише. Добре, Да. започвам да споделям екрана. Колко човека в момента са на сесията? Кой ще ми каже? Около колко човека сте в Казанлък в момента? 26. 26 човека. Браво на вас! Добре, нека ще си говорим за едни музеи, които са малко по-различни от така обикновените музеи. Те дават възможност на различни хора да видят различни и така специално направени за целта произведения на изкуството. Този вебинар е по нашия проект Curability и той се финансира от програма Еразъм на Европейския съюз. Темата на днешната сесия е достъпна култура в музеите. Първия музей, който ще посетим, се намира в Мадрид, в Испания и неговото име е Тифло Лоджико. Този музей е специално направен за хора, които не могат да виждат, за да могат те, като пипат произведенията, експонатите, които са представени в музея, да могат да ги усетят по-добре и да се насладят на тези произведения на изкуството. Ето тук виждаме една от залите на този музей. Експонатите в този музей са специално направени, както казах, от една специална технология. Тя се казва 3D принтиране и тя позволява на хората, които посещават този музей да пипат с ръце самите експонати. Името на музея идва от гръцката дума за сляп, Тифлос. И самия музей е уникален. Той е открит през 1992 година от Испанската национална организация на незрящите. Както казахме, самите експонати в този музей са специално създадени и са така реплики на известни паметници на културата, на исторически сгради, картини, скулптури. И самите музеи са създадени, тези реплики са създадени специално за незрящи хора и от слепи или полуслепи творци. При тях самите детайли са с ярко наситени тонове и са така специално направени, за да могат да се усещат по-добре, когато се пипат. Първия експонат, на който ще се спрем по време на днешната разходка из този музей, е една много известна сграда, църквата Света София, която се намира в Истанбул, столицата на Турция. Тази църква, ето тук виждаме нейни реплики, т.е. тази модел на тази църква. Тя е известна като Агия София и е най-голямата, в продължение на 1000 години е била най-голямата християнска църква в Европа. Всъщност нейното цяло име истинското име е Църква на Светата Премъдрост Божия. Това, което е характерно за тази катедрала, е, че в началото тя е била изградена като християнска църква. В продължение на много години е била патриаршеската катедрала на
на Вселенския патриарх по време на Византийската империя. След това, когато, когато Константинопол е завзет от османските владетели, тя става джамия. Изградени са тези минарета отстрани. След това, когато в началото на 20 век Ататюрк я прави отново, я прави музей и тя е можела да бъде разглеждана като музей. И през 2020 година сегашният турски президент Реджеп Ердоган решава, че тази църква е много важна и тя отново трябва да стане джамия. И в момента църквата един ден от седмицата работи като джамия, през останалите дни работи като музей. Първата църква е изградена през далечна 360 година, но тя е била много малка в сравнение с това, което е в момента. Сегашната сграда е построена през 532 и до 537 година от византийския император Юстиниан I. И това всъщност е една изключително голяма, много висока църква. Виждаме в така централния и купол, където има една от вътрешната страна мозайка на Исус, отстрани има така допълнително така наречените кораби. Това са допълнителни от двете страни, също много високи странични части на катедралата. Отвътре самата катедрала е много красиво направена, с много златни мозайки, с много сребърни, малки къщета, стъкло, цветни камъни. И хубавото е, че когато турците я завладяват и я превръщат в джамия, те всъщност не разрушават християнските стенописи, а просто само ги замазват с бяла боя. И когато църквата или ги покриват с едни бели чаршафи, и така всъщност не ги унищожават напълно. И когато църквата е превърната след това в музей, тези мозайки са реставрирани и могат да се видят. Отвътре виждате колко е голяма тази църква. Отвътре има над 100 декоративни колони, които я носят, а под църквата казват, че има така много воден басейн, голям воден басейн с акведукти и все още там се правят много проучвания. Тя все още не е напълно проучена тази църква, как уникално е била построена. Но в този музей могат посетителите да пипнат отвънка структурата, да видят купола, да видят минаретата. Това, което е характерно също така за тази църква, е, че след като османските владетели завладяват Константинопол и превръщат тази църква в джамия, те са толкова впечатлени от нейната, колко е голяма, колко е красива, че я използват като модел за построяване след това на голяма част от джамиите в самата Османска империя. Някой от вас виждал ли е тази църква на живо?
Някой ходил ли? Ходил ли е в Истанбул? Май не сте. Много е красива. В някои от другите сесии мога, ако искате, да ви разкажа отново за нея и да ви покажа снимки отвътре. Искате ли? Да. Добре, ще го направя тогава. Сега ще минем към следващия експонат в този музей. Това е една много известна кула в Италия. И всъщност нали, тя се намира в град Пиза и е известна с това, че е наклонена на една страна. Всъщност, идеята, разбира се, на кулата е била тя да бъде права. Обаче грешка на строителите я прави толкова световно известна и в момента тя е един от най-известните паметници и много посещавана от туристите в град Пиза. Тази наклонена кула е всъщност кула на катедралата, католическата катедрала в Пиза. И тя се намира на площада на чудесата. Това е централния площад на Пиза. Самата кула е построена през 1173 година и първоначално, както казах, е трябвало да бъде изправена. Но се оказва, понеже тя е много висока, над 50 метра тежи над 14 тона, но и се оказва, че всъщност почвата отдолу е много нестабилна и когато започват да я строят, самите строители и архитекти не изчисляват много добре точно как да я направят и тя започва да се накланя. Ето, разбира се, нали, в началото започва да се накланя на север. Това така оплашва строителите и те спират строежа, за да могат за да не се срути самата кула, тъй като става много опасно. И за 90 години е спрян строежа на кулата. След това правят нови изчисления, отново продължава строежа и най-накрая кулата е завършена така, близо след 2 века, след началото на строежа, е завършена кулата. Така до голяма степен това накланяне е спряно, но все още строителите са много внимателни и много така внимателно наблюдават кулата да не продължи да се накланя, за да не падне. През 2007 година италианското правителство финансира много мащабен проект за укрепване на кулата, за да е сигурно, че тя няма да продължи да се накланя и за да не падне. Това, което всъщност самата кула е много посещавана и нейната форма като цяло е като какво? Оприличавате на банан. Прилича ли ви на банан? Прилича ли ви на банан? Тук гледайте. Прилича ли ви на банан? Да, вече ми каза. Да, или на банан, или на наклонен цилиндър. На това я оприличават. Самите туристи могат да се качват в тези малки колонки, които виждате. Това са различните етажи и туристите могат да се качват по самата кула и да разглеждат всъщност панорамно от различните й етажи. Аз да си призная, не съм ходила все още там, но по всяка вероятност ще отида един ден. На върха на кулата, на този последен етаж, който виждате, има 7 камбани, големи камбани за всяка една от нотите. Можем ли да кажем кои са нотите?
Знаете ли? До, ре, ми, фа, сол, ла, си, до. Да, правилно. За всяка една от тези ноти има една отделна камбана, която е много голяма, но така са решили тези камбани всъщност да не звънят, защото архитектите се притесняват, че като звънят тези камбани, това може да, какво да направи кулата? Още повече нещо да я наклони и тя да стане опасна. И всъщност тази изключително известна наклонена кула в Пиза е известна с тази грешка на архитектите и на строителите, които така не са я добре проектирали и всъщност тя стои така наклонена. Доброто е, че успяли са все пак да спрат наклона и кулата не пада повече. Хареса ли ви тази кула? Да. Красива е, нали? На мене много ми хареса с тези колони. Горе последния етаж е до голяма степен в така по-източния, по-византийския стил, до голяма степен наподобява източно-византийския стил, което е характерно за част от италианските ренесансови нещата, които са строени в късното средновековие. Те до голяма степен някои от тези орнаменти копират византийския стил. За следващия експонат ще се качим на самолета в този виртуален музей Тефлологико и ще отидем къде? В Съединените щати, където ще се запознаем с най-известната статуя, една от емблемите на Съединените щати, именно статуята на свободата. Тя се намира в град Ню Йорк и е, както казах, една от най-големите туристически забележителности не само на града, но и въобще на Съединените щати. Дълго време това е било първото нещо, което емигрантите от Европа, които са пътували с кораби за Съединените щати, са виждали всъщност, когато кораба се е приближал към Америка, към така бленуваната Америка, страната на свободата. Статуята на свободата представлява една метална неокласическа скулптура, която, както казахме, се издига на пристанището в град Ню Йорк. Тя е поставена на остров Либърти и от самия остров е наречен на тази статуя и се намира и още там е и устието на река Хъдзън. Статуята е открита през 1886 година. И както казахме, тя има една вътрешна метална структура и отвънка е всъщност цялата статуя, тя не е от камък, както са обикновените статуи, а е от метални плочки. От метал. В момента статуята изглежда оцветена в зелено, но това всъщност идва от окисляването на металната обшивка на статуята. В оригиналния си вид статуята е била кафява на цвят, но вече е зелена. Самата статуя олицетворява римската богиня Либертас, която е облечена в тази римска тога. В едната си ръка тя държи факел, в другата си ръка
държи една така книга, на която е изобразена декларацията за датата на подписването на декларацията за независимостта на Съединените щати. И всъщност самата статуя е подарък от френската държава на Съединените щати в знак на приятелството между двете държави и така отбелязва 100 годишнината от обявяването на независимостта на Съединените щати. Франция и френската държава има така много голям принос всъщност за обявяването на независимостта на Съединените щати и за това те решават да подарят тази статуя. Виждате ли и тук горе короната на жената? Виждате ли я горе короната с 7-те лъча? Короната вижда, че ще... Всъщност тази 7-лъчева корона е специално направена, за да може и тя символизира 7-те континента, за да се покаже отново мощта на свободата. Всъщност цялата концепция е да се покаже колко е важна свободата, колко е важна независимостта. В краката на статуята има разкъсани робски вериги, тъй като те символизират всъщност отново и свободата не само на Съединените щати, но и свободата на робите, когато се премахва робството. Самата статуя е висока близо 50 метра и тя така се вижда от много далече. Тя е направена, всъщност самите части, от които е изградена, са направени във Франция, транспортирана е с кораби до Съединените щати и е сглобена на място в Америка. Хареса ли ви тази статуя? Голяма ли е статуята? Да, голяма е, наистина е много помпозна и наистина хората много и се радват. Сега ще се качим отново на самолета в този наш виртуален музей, Технологико, и ще отидем на другия край на света, в далечна Индия, където ще видим един музей, т.е. един дворец, който е много известен. Може би един от най-известните паметници на културата в Индия. Намира се в град Агра и това е дворецът Тадж Махал. Този дворец всъщност е символ на любовта на един от така много известен владетел Шах Джахан към неговата любима съпруга Мумтаз Махал. Гробницата двореца е построен през 1632 година. Тъй като тази любима съпруга на Шах Джахан умира при раждането на 14-то им дете. 14-то им дете, представете си колко много деца са имали.
Всъщност той толкова много е скърбял, че решава да построи този дворец като символ на своята любов към своята съпруга. Самия дворец той е един много голям комплекс и представлява тази красива централна скулптура с тези 4 странични минарета и много голям парк. Виждаме отпред и част от парка и е ограден от трите си страни с масивна ограда. Самият дворец е изграден от бял мрамор и представлява изключително отвътре имам пак много мозайки, отвънка е много красиво инкрустиран също с много цветни камъни, с много пак с много полускъпоценни камъни, с цветни стъкълца, като идеята е да блести красиво на слънцето, тъй като Индия е на юг и там слънцето е много силно и този бял мрамор с тези стъклени и красиви цветове, той придава една много голяма красота на този дворец. В центъра този голям купол, т.е. висок 70 метра и наистина е много голям. Той така представлява нещо като перла, което е символ така на трона, олицетворява трона всъщност на Мухамед и въобще тъй като специално в Агра са мюсюлмани, нали, в този случай владетелския трон, отстрани тези 4 купола олицетворяват пък другите по-малки перлички. Самите минарета са така направени, че ако се случи земетресение, те ще паднат настрани, а не върху самия дворец, за да не го повредят. Вижте как са го помислили. Хареса ли ви този дворец? Да. Красив е, нали? Както казах, той е обграден с една изключително красиви градини, като самата градина е дълга и широка по 300 метра и там има много реки, 4 реки има, които символизират, както казахме, в Агра са мюсюлмани, те символизират рая всъщност, че 4 реки пресичат тази градина. Едната е с вода, втората е с мляко, третата е с вино, а четвъртата е от мед, такава е легендата. Като между всяка една от тези реки има има цветни лехи, общо са 16 тези цветни лехи, всяка една от тях е с по 4000 рози, с много растения има и самата е много красива. Когато е построен двореца, градините са били още по-красиви. Те имало кипарисови дръвчета, които са символ на смъртта, тъй като все пак това е и гробница на Мумтаз Махал. Също така имало и много плодни дръвчета, които са символ на живота. Между тези дръвчета са се разхождали, какво си мислите? Птици и животни са се разхождали, там е било като зоопарк. Било е много красиво и до сега е много красив и много поддържан и много известен този музей. Хареса ли ви двореца Тадж Махал? Да.
Да, добре. И докато гледаме този макет на двореца и тези красиви градини, които са направили в музея Тефлологико, аз ви предлагам да чуем и една индийска песен. Тя е посветена точно на сватбената церемония. Отново е любовна песен, защото този дворец Тадж Махал е символ на любовта. Добре, ще помоля моята колежка Милка да я пуснем. Добре, благодаря. Милка, хареса ли ви тази песен? Хареса ли ви песента?
Индийска е, по-различна е, но тя е типична за тази част от света. Сега се качваме отново на самолета и се връщаме в Испания, където ще посетим един друг и много известен музей. Това е Испанския национален музей Прадо. Той се намира в Мадрид. И през 2015 година те правят една много специална изложба. Тя се казва Пипнете Прадо и това, което те правят в тази изложба е, че с тази технология на 3D принтирането разпечатват много известни, световно известни картини, които нали, позволяват на посетителите да пипнат картините. Както знаем, когато отидем в музей или в галерия, обикновено картините стоят зад едни витрини и нямаме право да ги пипаме. Обаче тази изложба дава възможност всъщност на посетителите да пипнат картините и да ги усетят по един друг начин. Така както ние пипаме чашата, за да видим дали тя е кръгла, чинията, колко е плоска. По същия начин тук различни елементи на картината са така подсилени, след малко ще видим как, с по няколко милиметра материал, за да и всъщност посетителите като ги пипнат, могат да ги усетят по един друг начин. Ето сега, тук е показано на тези две снимки как двама от посетителите пипат тази много известна картина. Знаете ли коя е тая картина? Много известната картина Мона Лиза на известен, може би един от най-великите ренесансови италиански художници, Леонардо. Картината се намира в друг музей, в музея в Лувъра във Франция. Тя всъщност не е много голяма картина. Така, нарисувана е върху едно липово дърво и е скрита зад рамка, защото е много, много ценна. Но в музея Прадо, тук посетителите имат възможност да я пипнат. Другото име на тази картина още се казва Джокондата и тя е рисувана между 1503 и 1507 година и все още никой не може да каже коя е жената, която е нарисувана на тази картина. Има различни хипотези. Според една от тези хипотези, това е жена на един от италиански търговци, има една хипотеза, според която това е и самия Леонардо да Винчи, само че той се е нарисувал като жена. Никой не може да каже, все още спорят, никой не знае коя е тази загадъчна дама, италианка, която е нарисувана на друго, което е така все още голяма загадка, това е нейната загадъчна усмивка. Искате ли да се усмихнем като Мона Лиза? Кой ще се опита да се усмихне? Така загадъчно, леко, загадъчно усмивката на Мона Лиза. Това е другата голяма загадка. Никой не знае как Леонардо да Винчи е успял да постигне този ефект на тази лека загадъчна усмивка в Мона Лиза. Според някои хипотези, тя е имала някакви проблеми с лицевите мускули и всъщност това е било естественото и състояние на тази загадъчна усмивка. Според други хипотези, това е художествен ефект на самия Леонардо да Винчи, който той е успял да постигне с тази загадъчна усмивка
Но въобще това е една от най-мистериозните картини останали от Ренесанса, но се смята за една от също така за една от най-красивите картини. Хареса ли ви тази картина? Да. Красива ли е тази италианка? По-високо. Красива ли е? Красива е, да. В това, което е било характерно за Ренесанса, е, че кръглите лица са били много популярни, много модерни и за това така, цялата красота е в това красиво кръгло лице. Вижте как е направено, така малко като луната е лицето. И тя е облечена в типичното за на този ренесансов период облекло, с тази рокля, с тези леки масурчета. Нали, това е била много популярната по това време прическа и леко е покрита с този вуал, за да покаже, че тя е омъжена дама. Много, много красива, много загадъчна е Мона Лиза. И ще оставим за сега с нейната красота и с нейната загадъчност и ще се пренесем пак в този период при една друга картина на един също много известен, този път испански художник. Той се казва Ел Греко. И тази картина е портрет на аристократ с ръка положена на гърдите, така се казва. На тази картина е изобразен картината е рисувана около 1583-85 година и е изобразен един типичен испански аристократ, не се знае кой е, но така са изглеждали испанските аристократи с тази черната мантия, с тази бяла яка тук. Вижте колко му е издължен врата, за да може да стои прав, и с тези бели маншети. Типичното за това време, той е бил с брада и мустаци, и всъщност Ел Греко е изобразил този виден, явно испански аристократ. Самия Ел Греко всъщност той става много известен испански живописец, художник, но той по рождение е грък. И истинското му име е Доминикос Теотокопулос. Много сложни са тия гръцки имена, но испанците го наричат Ел Греко, т.е. гръка. И той остава известен в историята на изкуството с името си Ел Греко, всъщност с този си псевдоним. Това, което е характерно за неговите картини, е, че те са много наситени с цветове, с много така тъмни, силни цветове, и това всъщност е показано и в тази картина. Вижте колко са наситени цветовете, колко е сериозен този испански аристократ. И тъй като самия Ел Греко е вярвал, че цветовете и светлината, в която те се пречупват, имат по-голямо значение от формата, която е нарисувана, и че всъщност драматизма в едната картина, така чувствата, които тя предава, са по-важни от това, което е нарисувано. Виждаме този испански аристократ, колко е спокоен всъщност, колко той е достопочтен, така много спокойно стои и гледа, сериозен е, защото той е важен човек. Важен човек ли е този аристократ? Да, важен е. И ето виждаме как тази технология позволява посетителите в музея да пипат
всъщност картината и да могат да си сложат своята ръка върху ръката на самия аристократ, да я усетят всъщност как тя е направена. Това е характерно за тази изложба, че посетителите могат да пипнат. За съжаление обаче това е една доста скъпа технология и всяка една от тези картини е струвала много, цели 7000 евро и само 6 картини са били разпечатани и са били направени в този му вид да се пипнат. Някой от вас пипал ли е истинска картина? Не можем да ги пипнем. В музеите не ни позволяват. В момента, в който се доближим до картината или до експоната и моментално идва уредника в музей и казва по-далече, но тази изложба позволява да се пипне. Следващата картина, която е била направена, е една друга картина на един друг много известен испански художник, Франциско Гоя. Той е живял между 1746 и 1828 година. Е бил като цяло дворцов художник, т.е. рисувал е много портрети и той на видни испански аристократи, в това число и на кралското семейство. Има няколко портрета на испанското кралство. За Гоя се смята, че това е последният от плеядата стари класически майстори и първия от модерните художници, защото той в своите картини обръща много голямо внимание на цветовете. Те са и на драматизма, на усещането, което самата картина представя у публиката. Тази картина "Чадър за слънце" или още се превежда на български и като "Слънчобран" е нарисувана през 1777-1778 година и е част от поредица от 14 картини на тема майски празници. Тоест, тя представя различни празненства, които са ставали през месец май. И на тази картина е нарисувана една дама, която е така небрежно седнала на земята. Виждаме синята и предна част на роклята, жълтата и кола. И тя, вижте как много с един фин жест държи. Какво държи дамата? Какво държи дамата? Ветрило държи. Ветрилото е много важна част от етикета, към нея приближава един испански благородник, мъж, виждаме го как той е застанал в тази поза и много внимателно той предлага на дамата този чадър за слънце, за да я прикрие и слънцето да запази кожата й светла, бяла, защото тя е аристократка и не трябва да се излага на слънце. В тази изложба, ето, виждаме пак тази картина, как тя е направена така, че посетителите да могат да я пипнат. Хареса ли ви тази картина? Да. Коя картина повече ви хареса? Тази картина, добре. Сега, докато я гледаме тази картина, моята колежка Милка ще пусне една типична испанска народна музика. Искате ли да чуете? Да. Добре.
ли ви тази песен? Бърза ли е? Прилича ли на нашите? Как да танцувате? Танцувахме добре. Сега ще продължим с няколко картини, които ще ни покажат красиви, какво? Цветя, да. Знаете, това е една картина пак е в музея в Прадо, пак е част от тази специална изложба. Но тя е на фламандския художник Ван дер Хамен и представлява натюрморт с артишок. Това е един много специален зеленчук, който на нас в България не е популярен, но в Западна Европа и в Италия и в Холандия е много популярен. Други неща, които са нарисувани на картината, са цветя и има много красиви стъклени съдове. В тази картина е една от най-известните картини на този фламандски художник и е рисувана около 1627 година. Основният предмет в тази картина е тази така централна композиция. Ето тук виждаме част от тази цветния букет. Кой може да каже какви цветя има нарисувани? Нарцис има, бял нарцис има, може би лаленца и разни други такива цветя, дето ние не можем да ги познаем. Но ето тук се виждат по-ясно лаленцата. Виждате ли ги колко са лаленцата? Жълти са, да. Колко жълти има? Две жълти. Други лаленца има? И долу има вдясно жълти. Така, има лаленца. Колко лаленца има? Да, 4 лаленца виждам. И тези сините цветя, какво? Можете ли да кажете какви са големите сини цветя? Тия големи отстрани, но не големи какви бяха? Какви бяха тези цветя? Какви бяха? Какви бяха сега? Аз мисля, че са ириси. Не знам. Какви са? Ириси. Минушки, май. Така ми приличат на ириси. Да, всъщност в тази картина художника е представил различни цветя и всъщност идеята тук е да се противопоставя тези уханието и красотата на тези цветя и отдолу обикновения зеленчук, артишока, за да се покаже това противопоставяне между красивото и възвишеното и обикновеното. Това, което е характерно за тази картина е, че художника всичко е нарисувал с изключително голяма прецизност. Ние можем да видим на всяко едно листенце на цветята, всяка една тичинка, всяка една гънка по артишока. И разбира се, това, което другото е характерно за самия художник, са изключителната красота на съдовете, на тези стъклени вази, чиниите. Там те показват тази изящна посуда, показва всъщност богатството на клиента, който си е поръчал тази картина. Тук това, което виждаме е, че самите от другата страна, виждате ли малката ваза? Какво има в малката горна ваза? Виждате ли там какво има? Какво има там? Тихо, Гена. Какво има там? 3 розички има. Виждате ли ги 3 розички? Малката ваза. Пак цветя има. Вижте пак колко са красиви. И това е всъщност една много изключително красива композиция. И ето тук могат пак посетителите да я пипнат с ръце.
Сега ще се качим за набързо на самолета и ще отидем в Великобритания, за да видим една картина в Националната художествена галерия в Лондон, която е отново на един от класиците на холандската живопис, Ян Ван Ос. И тази картина е една изключително пишна композиция с плодове и цветя в теракотена ваза. Вазата не се вижда много добре, но всъщност тази картина е в унисон с тенденцията за изключително богати и пишни натюрморти, която представят холандските художници. Какви плодове можем да видим в тази картина? Кой ще ми каже? Грозде има. Сливи има, да. Орехи, виждате ли ги орехите? Там отдолу, виждате ли колеса? Има едно беле и отстрани сливи. Да, орехчета. А зад орехчетата виждате ли прасковите? Те са малко скрити. Прасковките. А най-отгоре какво има? Най-отгоре големия плод. Виждате ли го най-отгоре на върха на композицията? На цветната. Ананаса, виждате ли го? Да, ананаса. Значи тази композиция, тя е така много изкуствено построена. Ананаса като че ли всеки момент ще падне и като че ли тази композиция ще отвее вятъра след малко. Но все пак тя успява да се задържи. И всъщност това, което е характерно за музея, Националната художествена галерия в Лондон, е, че когато се отиде на интернет страницата им, може тези картини да се разгледат. Ето, тук аз съм ви избрала част от картината, така можем да видим части от ананаса. Друго какво има на тази картина? Какво виждаме от лявата страна? Кой вижда там? Пеперутка. Пеперутка, да, има пеперутка. Ето я и самата пеперутка. И така може да се разхождаме по картината и да я оглеждаме. И това всъщност е много интересен начин да виждаме различните части на изрисуваните картини. И накрая, не може да останем без България, ще посетим и един от нашите музеи, а именно Националния археологически музей в София, където можем да направим виртуален тур. И сега ще ви покажа няколко кадъра отвътре от музея. Това е така, когато отидем на специално место в интернет страницата на този музей, можем да влезем всъщност в музея. И тук виждаме части от първия етаж. Самия музей се намира в сградата на баня от времето на османското владичество в България. И всъщност ето виждаме тези големи арки. Музея е на 2 етажа. Тук сме малко след като сме влезли от входа, от централния вход, и тук в този музей има много колони, много от тракийско време, от римско време. И тук виждаме част от музея. Ето тук е една статуетка и когато отидем до всяко едно от тези колфта,
с цветчета, всъщност можем да видим какво е описанието на на съответния експонат, над едната статуя, на другата статуя, на колоната. Ето тук можем да се качим и вече на втория етаж на музея и да разгледаме какви на втория етаж има повече картини. Също е много интересен музей. Там също можем да видим описание на различните експонати. И ето пак тук можем да видим. И сега, докато гледаме красивата вътрешна обстановка в музея, ще чуем една изключително популярна песен. Да видим дали ще може да я познаете на кого е. После ще ми кажете ли на кого е. Колко нощи аз не спах, колко друми извървях да се върна. Колко песни аз изпях, колко мъка изживях да се върна. Моята хубава страна, майка, татко и жена да прегърна. Там под родното небе чака моето дете да се върна. Моя страна, моя България, моя любов, моя България, моя тъга, моя България. Даже не иде по света, неизвестен да умре, да се върна. Моята хубава страна и тревата и пръста да прегърна. Нека стана стръкче цвят, нека вятъра познат ме прегърне. Нека родните поля да ме срещнат с песента, щом се върна. Моя страна, моя България, моя любов, моя България, моя тъга, моя България. При теб ме връща вечно любовта. Моя страна, моя България, моя прекрасна страна, да се върна.
Хареса ли ви тази песен? Хареса ли ви песента? Хареса ли ви? Силно казвайте, да ви чуват. Не ви чувам иначе. Силно казвайте, или не сте яли. Да, добре. Ами, днеска посетихме различни музеи, видяхме различни произведения. Това, което си говорихме всъщност е как можем да направим различните произведения на изкуството достъпни. Някои, като ги пипаме в музея Тефлободжико или в музея в Прадо, тази специална изложба, други, като ги посещаваме на техните интернет страници и там можем да разгледаме от една страна самата картина в различните части, а от друга страна можем да посетим и самия музей. И това беше за днеска. Аз много ви благодаря за интереса, за вниманието, надявам се да ви хареса днешната сесия. Хареса ли ви? Хареса ли ви? Да. Добре. Коя картина най-ви хареса? Коя картина най-много ви хареса? Няма да казва с чадърчето. С чадърчето, слънчобрана. Добре. Цветята харесаха ли ви? Цветята харесаха? Да, също бяха много хубави. Добре. Аз сега спирам